whip. Got no time for no silly bitch. Money jumping out my pocket, squash a bundle, do a flip. Money jumping whip. Got no time for no silly bitch. Money jumping out my pocket, squash a bundle, do a flip. I'm making a lift right down the boulevard. You see me sliding, so much water dripping above me. You can call me emphasized. I walk on water, fuck a JV bitch, I'm a starter. Come check the stats, my nigga, you gon' have to follow harder. Yeah, I've been swerving, popping pillies and sipping bourbon, clacking dice and dipping, whipping, it's something German. I'm back in bitches, a prime example from rags to riches. Couldn't break off shit, but now you see me flossing something different. Got no time for no silly bitch. Money jumping out my pocket, squash a bundle, do a flip. Money jumping whip. Got no time for no silly bitch. Money jumping out my pocket, squash a bundle, do a flip. Money jumping whip. Got no time for no silly bitch. Money jumping out my pocket, squash a bundle, do a flip. Money jumping whip. Got no time for no silly bitch. Money jumping out my pocket, squash a bundle, do a flip. Vasco majstora? Майката е ба нова колата, майката е ба Васко. Нали? Перфектно. Абсолютно. Беше чисто нова. 25 000 км. Не. Това лед бар ще го наврем в газа. Яко хранеш. Ската хупа крива, да вибрирам на високо. Мога ли да съм в стоко, да ме гледат отстрани, да ме вика, че съм локо. А всъщност как съм, да е секретно строго. Ученици да дам, маре, кажи ми на кого. Миро милионера! Къде е вашата кола? Его бе! Това шофьора ли ти е вътре, извиняй? Шофьорчето. Знаеш как? Его, шофьорчето. Каза, че си има шофьорче. Помня, ще кажеш нещо за това, къде са го спрели? Шофьорче. Кара, момче. Момчето с белия автомобил. Момчето с белия автомобил. Това има стъкла, ще отвориш. Седи и чака. Какво чака, проверка? Ненормалното. Тук в чухнато ще да си влезна. Сплетаме мантинели. Абе стига, бе, ти си много такъв.
човек. Не. Това е Васко вече. Той е по-бързо с Subaru. Една идея. Ама изпия 3 кафета, докато чакам. А има 2 полоски повече от теб. И поне и умения. Това са подробности. На нас отива ни да сме щастливи винаги, да имат никои поминати, да сме постигнали това, което хиляди искали са да стигнат, но само аз и ти двамата сме успели по 100. Виж как мисля, чуй как дишам, прочети какво написах. Виж как мисля, чуй как дишам, прочети